Здравейте, господин Раф. Надявам се ви заварвам в добро настроение за интервю. Пиша, така че не съм в добро настроение, но ще направя всичко възможно. Ако нямате нищо против, бих искал да започна разговора с Prisoners of War и Homeland, чието истории очевидно са повлияни от реалността. Абсолютно. Следите ли политиката? Абсолютно да. Всеки ден. Мисля, че всичките ми шоута са силно политически. Tyrant и Дик и Prisoners of War и Homeland са като откъснати от заглавията. Това обичам да чета и обичам да се занимавам с реалния свят. С много лични истории, в които има големи залози, защото имат политически последици. Какво мислите за събитията напоследък? За кои точно? За бежанската криза, например, с която Европа няма представа как да се справи. Well, I think the refugee crisis is a humanitarian disaster, and Мисля, че бежанската криза е хуманитарно бедствие. То започва с неспособността на Близкия изток и Запада да контролират това, което се случва в Сирия. Това е голяма трагедия. Масово са избивани хора. Стотици хиляди хора са вече мъртви. Милиони са мигрирали, а ето, че не се прави нищо, за да бъде спряно това. Или поне не се прави достатъчно, за да бъде спряно. Затова имаме бежанска криза, защото хората не могат да останат там, откъдето са. Но някои от тези хора, да речем 50-60%, не идват от Сирия, а от Афганистан, например, или от Ирак. Смятате ли, че ако разрешим ситуацията в Сирия, това ще разреши всички други проблеми в Близкия изток? Well, I believe Afghanistan and Iraq are also, not safe for many of the people. We need to make sure that people Афганистан и Ирак също не са безопасни за много хора. Трябва да направим така, че хората да могат да живеят безопасно, където и да са. Особено ако не ги искаме да идват на места, където виждат бъдеще за децата си. Част от отговорността е върху нас. Изненадан ли бяхте от огромния успех на Prisoners of War и на Homeland? I don't think I expected any of it. I was writing a small. Да, не очаквах това. Пишех малко израелско шоу. Голямо според израелските стандарти, но малко според американските, в което се разглеждаше темата за завръщащите се военнопленници. Срещнах се с много военнопленници, хора прекарали години в плен и завърнали се в Израел. И аз се влюбих в техните истории и бях очарован от срещите с техните семейства, съпруги, местни общности, лекарите им, психолозите им. И просто си помислих, че тази история трябва да бъде разказана. Единственият начин да се разкаже една история е да се потопиш в нея, без да мислиш как ще я възприеме публиката, тъй като това е съвършено различно нещо, което не можеш да предвидиш. Така че това беше напълно изненадващо за мен. Всички знаят какъв беше успеха на Homeland. Международното признание, наградите Еми и Златен глобус. Много се гордея с Prisoners of War и неговите постижения, тъй като това е дори по-голямо постижение. Prisoners of War е израелско шоу на иврит, което се показва в своята оригинална форма на около 40 територии. Включително България. Включително България, за което много се радвам, тъй като обичам България. Така че това е огромно постижение за едно израелско шоу. И аз съм много горд с него. Казахте, че обичате България. Какво ви кара да кажете това? Снимах филм в България. Живях 4 месеца в София. Заснех филм в новите студия Бояна и бях отседнал в хотел Жасмин. И много ми хареса екипа и се наслаждавах на всяка минута. Радвам се да го чуя. Много хора, наблюдатели, имам предвид политически наблюдатели, казват, че светът се променя. Забелязвате ли някаква промяна и в какво виждате промяната? На къде вървим?
Well, that's a very broad kind of question, but I think there are some scary things that are happening. Въпросът е доста обширен, но мисля, че има някои страшни неща, които се случват. Някои са резултат от глобализацията. Както виждате, светът става все по-малък. Хората преминават границите по-лесно вече и това плаши много хора. Виждате нарастване на популярността на десните партии в Германия и Франция и дори всичко това с Тръмп в Америка е един вид отговор на тази тенденция на глобализация. Което е страшно, тъй като в много части на света се движим назад вместо напред. Какво мислите за ролята на филмите най-общо? Филмите трябва ли да влияят върху поведението на хората по отношение на политическо мислене или демокрация? Как виждате ролята на филмите? I don't think it's even a question of should they or not. They do. Не мисля, че е въпрос на това дали трябва или не трябва. Те влияят. Филмите влияят върху нашето познание върху света. Филмите влияят върху познанието ни за различни места в света, различни култури, различни хора. Затова това е отговорност на разказвачите да разказват историите достоверно. Да разказват истории с триизмерни герои, да не правят политически изявления, а да представят наблюдения на живота на хората, без да ги осъждат. Movies and TV series have an immense influence on. Филмите и телевизионните сериали имат огромно влияние върху това как виждаме света. Затова ние носим отговорност. Можете ли да кажете кои са необходимите съставки на един много добър филм или телевизионен сериал? Бих искал да знам. Мога да ви кажа, че за мен това започва с героя. За мен започва с герои, които искаш да поканиш в дневната си в продължение на 2, 3, 4 години всяка седмица. И такива, с които писателят иска да прекара толкова дълго време, да изследва. Аз обичам истории и герои, които са взети от реалността, но напоследък гледах някои по-странни неща. Изключително ми харесаха, въпреки че бяха научна фантастика, защото героите бяха обосновани върху истински чувства. За мен всичко се свежда до героя. Казахте, че сте изненадан от успеха на сериала. Как се справяте с популярността? Как се справяте с отговорността да повлияете върху съзнанието на толкова много хора? Не мисля за това. Сутринта, след като получих първата награда Еми за Хоумленд, се събудих и започнах да пиша. Мисля, че единственият начин да се справяме с това е като го игнорираме, като се фокусираме върху работата, върху следващата история, която искаш да разкажеш, или върху следващото нещо, с което героят трябва да се справи. Колкото по-истинско е писането и изследването на човешките състояния чрез героите, е това, което те държи приземен. Бих искал да ви попитам, извинявам се, ако ви прозвучи глупаво, но какво е усещането да бъдете холивудски продуцент, сценарист и режисьор? Oh, it's a lot less glamorous than it sounds. It really is. It's много по-малко бляскаво е, отколкото звучи. Наистина. Изисква се упорита работа. Има много повече напрежение, колкото по-популярен ставаш. Разбира се, страхотно е да знаеш, че много хора гледат, слушат и много врати са отворени за мен, когато искам да представя ново шоу. Но знам също, че това е страшно и за това се опитвам да се съсредоточа върху работата. Защо смятате напоследък, че телевизионните сериали станаха по-популярни? Много по-популярни в сравнение с преди 1-2 десетилетия. Мисля, че защото тенденциите избутаха историите за възрастни в царството на телевизията. Изглежда все по-трудно да се излезе на печалба с филми в киното.
You see all these big superhero movies and the Harry Potters of the world and the X-Men's of the world. They are targeted Затова виждате, че всички тези филми, като Хари Потър, са насочени към 13-годишни деца. Grown-ups, the R-rated movies and the independent movies are struggling. Затова филмите за възрастни по-трудно намират финансиране и разпространение. And I think those type of stories have moved to television. Мисля, че този вид истории се преместиха в телевизията. По тази причина и много от създателите на филми също се пренасочиха към телевизията. И това се случи по същото време, когато платформи като HBO пуснаха шоута като Сопранос, като Оз, в които възрастните могат да се наслаждават на хубава приказка за възрастни. Тези две тенденции пренасочиха тези истории тип романи към телевизията. Ако позволите да ви върна към Prisoners of War, бих искал да ви попитам какво е посланието ви към хората. Какво искат те да мислят, докато гледат тези истории? There's a message per se. I think there's a story that I told, and then anybody can relate to it emotionally or intellectually. I don't want to come and say, не мисля, че има послание по същество. Има една история, която е разказана и всеки може да я свърже със себе си емоционално или интелектуално. Не искам да кажа, това искам да внуша с този сериал. Или, ако сте го гледали, сега трябва да мислите по този начин. Открих един свят на драма и на човешки истории, за които нямах представа. Срещнах се с десетки военнопленници и осъзнах, че пленничеството е място, от което дори да се върнеш физически, е много трудно изцяло да се завърнеш от пленничество всъщност. А изразът Prisoners of War се появи, когато се срещнах с няколко военнопленници и разговарях с тях. С съпругите им, с лекарите им, с синовете им, с психолозите им, с бившите им военни командири. Осъзнах, че не само те са военнопленници, а цялата общност. Всеки около тях е военнопленник и може би цялата страна е такава. Едно от нещата, с които трябва да се справим, е цената на войната. Цената на това да поставиш хората в тези ситуации и след това да се разбере, че завръщането от тези места и ситуации е началото на пътуването, а не края. И в Израел, когато показахме филма, хората казаха: чакайте, първият ви епизод, когато се завръщат, е последният епизод. Така трябва да завършат, да имат щастлив край. А аз осъзнах, че няма щастлив край за тези хора. И завръщането им е началото на едно много, много трудно пътуване. Това е текущ проект. Все още работите по него, нали? Направихме 2 сезона на Prisoners of War, 24 серии. Искам да направя трети сезон. Един от проблемите с успеха, за който споменахте преди, е времето. Сега съм взет с много проекти, така че Prisoners of War бе шоу, за което съм написал всяка дума и режисирал всяка серия. И чувствам изключително лична връзка с него. Затова не мога да оставя никой да ме замени в творческия му процес. Искам да има трети сезон. В главата ми е, но още не знам кога ще мога да го напиша. Какъв ще бъде следващият ви проект тогава? Работя върху мини-сериали с HBO, по книгата We are all completely beside our souls и по мини-сериала Шпионинът, който разработвам от няколко години и много се вълнувам, тъй като ще започва скоро. И работя върху няколко пълнометражни филма. Но, знаете ли, в моята професия едно от най-лошите неща е да говориш за това какво ще правиш. Проектите се провалят толкова лесно в Холивуд, така че редно да говориш за нещо едва когато материала предстои да бъде излъчен. Благодаря ви много за времето, което отделихте да разговаряте с нас. Аз ви благодаря. Наистина се надявам българската публика да харесва Prisoners of War и да чувства връзката с него, която толкова много хора по света чувстват. Определено го харесва. Благодаря ви много и ви желая успех. Благодаря, довиждане. Thank you.